Здравейте, приятели, и добре дошли в кулинарния канал без пръстилка на сточилка. Днес мама ще направи любимите ни кексчета с шоколадови капки. Започвам. В купа слагам 2 средни яйца. Прибавям 180 грама кристална захар, както и 1 пакетче ванилова захар. Разбърквам всичко с телена бъркалка. За тази рецепта не ви е необходим миксер. Прибавям 70 мл олио, както и 180 мл прясно мляко. Започвам да пресявам брашно. Общото количество е 250 грама. Към първата част слагам и 8 грама бакпулвер. Виждате каква е гъстотата на кексовата смес. Оставя сравнително трайни следи, когато вдигна бъркалката. Може да включите вече фурната да загрява на 180 градуса, средно ниво на решетката, включен горен и долен релтан. Ще пека без вентилатор, а сега добавяме шоколадовите капки 50 грама. Разбърквам. Започвам да пълня формите. Моите са силиконови с размери 4 см и половина в основата, 7 см и половина в горната част. Не ги мажа с нищо, няма нужда. Кексчетата не залепват след изпичането. Пълня ги до около 2/3 от целия обем. От това количество смес при мен се получиха точно 14 кексчета. Отгоре поръсвам отново с шоколадови капки. Слагам в загрятата фурна и пека до готовност, която проверявам с дървена клечка. Тя трябва да излиза суха, без остатъци от мокро тесто. Както ви казах, пека на 180 градуса средно ниво на решетката. Кексчетата са готови. При мен времето за печене беше точно 25 минути. Вие, разбира се, наблюдавайте и по вашата фурна. Сега ще ги подготвя за сервиране и ще ви ги покажа и отблизо. Погледнете как изглеждат. Бухнали, пухкави, много вкусни. Отделят се много лесно от формата. Ето и отблизо. Меки, добре изпечени, бухнали, пухкави, много ароматни кексчета, както разбрахте, любими вкъщи. Надявам се рецептата да допадне и на вас. Разчупвам още едно. И сега идва момента на истината. Децата ще опитат от любимите им кексчета. Криси, на здраве! Вкусни ли са? Много! Криси, вкусни ли са? Приятели, опитайте рецептата. Надявам се, че и на вас ще ви допадне, така както стана любима вкъщи. Пожелаваме ви приятен апетит и до нови вкусни рецепти! Чао! Чао! Чао!